Здравейте на всички! Сега ще ви покажа как да си направите домашна козметика с едно базово масло. В случая имам от малинови семки. Тук в това бурканче си слагам няколко капчици. Добре, то пък... Що пък така да нещо да пада? Добре. Имам тук един капкомер, който ще ползвам. Една, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 капки. Слагаме си от Канген водата 11,5 pH. Съвсем мъничко, тъй като това е натурална домашна биокозметика. Съответно срока на годност не е така дълъг. Така, на дъното на бурканчето толкова искам да е. Затварям го, разклащам го хубаво. И вече вие, ако искате, може, ето как се събра, как се смеси базовото масло с водата. И това е нещо, което може да си правите в къщи. То е екологично чисто, биопродукт е, не струва много. Това масло специално, ето е цената, 6,35. Няколко капки от него и имате от това нещо да се мажете за доста дълго време, според мене, за всеки ден. Така че, ако искате, в следващото видео пък ще ви кажа, в някои от следващите видеа всъщност, ще ви кажа за колко време може да изкара едно такова количество на дъното на това бурканче. Ами за сега това е от мене. Чао и до следващия път!